започнем нашия разговор, ми се иска да проследим събитията от тяхното самото начало, 1992 година, и да видим как се развиха до този момент. Докладната записка от 30 декември 1992 година от Величко Апостолов, тогава кмет на Княжево, е първият сигнал за проблемът на княжевци. Пренатовареното движение по булевард Цар Борис III. Една година по-късно, на 25 януари 1993 година, професор Ян Чулев, тогава кмет на столична голяма община, прави следващата стъпка. Той подготвя доклад, с който алармира Министерски съвет и съответните министерства за високата интенсивност на движението през Княжево, за тежките пътно-транспортни происшествия и влошената екологична обстановка. Княжевският обществен комитет го подкрепя изцяло и обещава да следи за изпълнението на доклада и за спазването на обявения в него срок, краят на месец юни 1993 година. Отговорът от страна на Министерски съвет не закъснява. На заседание на 4 февруари 1993 година той взема три решения, едно от които е до края на юни същата година Главно управление на пътищата при Министерството на транспорта до края на месец юни същата година да изпълни довършителните работи на пътя Мало Бучино – Голямо Бучино и да го въведе в редовна експлоатация. Всичко обаче остава само на лист хартия и обещанията и на временните решения на Министерски съвет. Тревогата на жителите на Княжево обаче не намалява. Те търпеливо изчакват да изтече посочения срок – краят на месец юни 1993. И лятото на същата година организират първото блокиране на булевард Цар Борис III в знак на протест. Следва една година затишие, една година на надежда и очакване. Но вместо да се реши проблемът с булевард Цар Борис III, става най-лошото. На 25 май 1994 година тир прегазва случайно спряла варненска кола заедно с собственика й, отнася три дървета, един светофар и се разбива в стената на поликлиниката. Кървавият инцидент прелива чашата на търпението и жителите на Княжево блокират за втори път булевард Цар Борис III, протестирайки срещу тировите убийци. За последвалите събития до обявяването в Държавен вестник на новия регулационен план на местността Карпузица ще разкаже господин Стефан Касабов, кмет на район Витоша. Разговорът се състоя миналият понеделник отново в предаването, господин кмете. Някъде в началото, мисля месец март 1996 година, аз написах докладната си записка до кмета на столична община, господин Софиянски, където заострих вниманието за съществуващия проблем, че хората от Княжево действително чакат решението на проблема. Мина доста време от тая докладна записка, докато се състоя първото заседание, на което бях аз поканен, на Градската архитектурно-градоустройствена комисия през края на месец ноември 1996 година. Там за първи път пред мен започна обсъждането на този проблем. Очудването, което изразих тогава, беше, че с така предложения проект за план, проблема, който аз заострих в докладната си записка и проблема, който вълнува хората от Княжево, в никакъв случай не намираше решение. Маркираше се рамката на местността Карпузица със същите магистрали, със същия триъгълник, за който стана дума, който ми даде повод аз тогава да го нарека триъгълника на смъртта. Независимо от диалога, който се получи в архитектурно-градоустройствената комисия, принципно професионалистите в тази област вземаха решение проблема да бъде отложен отново за решаване, да се обяви плана, регулационния план за местността Карпузица само в параметрите на предвидените разширения на булевард Цар Борис III и тъй наречената западна тангента. Оттам нататък започна реализацията на този план до неговото обявяване през края на месец юли 1997 година. Междувременно, в началото на годината, беше месец януари, аз проявих една настоятелност за отново разглеждането на този проблем, тъй като и обществеността вече доста активно подканеше ръководството на столична община, в мое лице, разбира се, да вземе някакво отношение към проблема. Тогава се проведе една среща, която аз оценявам като много добра, на която среща беше в кабинета на архитект Стоян Янев,
на която присъства кмета на Столична община господин Софиянски, тогавашният заместник кмет господин Вили Краус, представители на Министерство на транспорта и специалисти от управление архитектура и градоустройство. На тази среща се прие да се проведе едно обществено обсъждане в Княжево, преди да се изложи плана за обсъждане, вече за да бъде обявен плана и да се разработят алтернативи на всичките проекти. Обявяването на новия регулационен план на местността Карпузица отприщва общественото недоволство на живущите там. В продължение на месец, всяка вечер пред новопостроената чешма в Княжево се събират десетки потърпевши граждани, загрижени за бъдещето на квартала и на столицата. Те излъчват Обществен комитет за развитие на Княжево и започват събирането на подписи в подкрепа на своите искания. На 19 август 1997 година инициативният комитет е приет от председателят на Столичният общински съвет Антоан Никол. Тя приключва с подписването на протокол, а страните се споразумяват по 4 основни точки. Столична община да се обърне към Министерството на благоустройството и регионалното развитие и Главно управление на пътищата за окончателното изваждане на транзитното движение от границите на София. Това е едно от взетите решения.